Здравейте! Вие отново сте с неделното предаване на телевизия Шумен. Здравейте и от мен! Ето какво ще видите в предаването. Естествено, че сме ви приготвили изключително интересни теми. Наживо в студиото вече са госпожа Олга Костова и госпожа Невена Пощарова. Здравейте, дами! Здравейте! Две изключително атрактивни дами, познати на шуменци. С тях ще си говорим за една много интересна еко-инициатива, но това по-късно в предаването. Ще видите едно интервю с легендата Васил Михайлов, който гостува в Шумен. Той разговаря с нашата репортерка Ани Георгиева. Един разговор за живота в България, за професията и разговор за театъра. Интервюто наистина е страхотно, а самата Сузи Георгиева пък ще продължи разговора на живо в студиото с отец Николай и неговата традиционна рубрика «Вечен календар». Тази неделя ще се говорят за Томина неделя. Ще видите един разговор, урок по родолюбие за българската история и нейните герои. Деца от детска градина, братя Грим. И за абитуриентите сме приготвили един изключително интересен репортаж. Младежи, гледайте ревю с най-новата колекция на Попов стил. Ще видите в предаването. Сега започваме с двете дами. Разкажете сега за тази изключително интересна инициатива. Аз няма да изземвам техните функции. Наистина става въпрос за нещо ново, което до сега не е правено в Шумен. Става въпрос за създаване на алея на децата. Това е много-много така традиционен почин в други европейски държави. И се надявам, че ние шуменци ще успеем наистина като европейците да си създадем собствена алея на нашите си деца. Сега ще ни разкажат двете дами какво точно се предвижда. Здравейте на вас и на вашите зрители и благодаря, че ни поканихте, че имаме възможност да разкажем за нашата поредна инициатива. Нашата еко-инициатива, това е еко-проект на женско благотворително сдружение «Подай река Шумен». Това е проект за създаване на алея на децата. Ние отдавна мислихме, че шуменци, млади семейства, нашите деца, нашите внуци би било добре да има такава алея. Имаме паркове, парк студентски, парк Йошкове, които шуменци много обичат, а нямаме алея на децата. Затова решихме, че ще бъде много добре да го направим. И това не е просто наша инициатива и нашето сдружение ще прави тази алея. Това ще бъде заедно с млади семейства, с семейства с децата. Искаме родители заедно с децата да засадят дърво и по този начин да създадат алея. Това е страхотно. Аз, ако моите деца лично бяха по-малки, с радост бих им засадила по едно дърво, защото така, в много държави има такова поверие, че когато се роди дете, трябва да му се посади едно дървче, да се отглежда заедно с детето и да расте заедно с него. Обаче да попитам, все пак няма как на 25 годишни, 30 годишни деца да засаждаме те първа дръвчета. Към колко годишни деца сме се ориентирали? Ами ние се ориентирахме към семейства с съвсем малки деца, така че ще бъде много хубаво, ако майките, да кажем, ще дойдат с количките, а татковците ще засадят дърво. И децата до 5 години. Разбира се, ако дойде някой с по-голямо дете и има желание да засади, ние няма да го върнем. Да, разбира се. Но чак на 25 години вече ни е малко късно да ги засаждаме дръвчета. Аз пак казвам, лично така призовавам шуменци да се включат в тая инициатива. Шуменци, които имат така малки деца. Къде ще бъде алеята ще бъде, на децата? Алеята ще бъде озеленените площи срещу пожарната. Това е много хубаво място на завоя до паметника. Mm-hmm. Място е на две нива. Значи на горното ниво ние ще засадим дървета, ще засадят шуменци дървета, а на долно ниво има място, където някога е била детска площадка. Надяваме се, че след време ние ще имаме възможност да направим там детска площадка. Така че ще бъде един наистина красив детски комплекс. Това ние говорим за женското благотворително сдружение «Подай река Шумен». Това ние говорим за женското благотворително сдружение «Подай река Шумен». Разбира се, това е нашият най-новият екопроект. И призоваваме шуменци с малки деца да се включат в тази инициатива. Това ще бъде на 25-ти, следваща събота от 10 часа. 25 април събота? Събота, да. От 10 часа. Така, 10 часа над пожарната.
Тоест се пада срещу пожарната. Надявам се, че ще видят хората, да. А как решихте за тази инициатива, понеже е доста различно и доста хубаво ориентирано? Знаете, ние отдавна мислихме, искахме така да засаждаме, когато се роди едно дете, да родители да засадят дръвче, но като организационно не се получава точно така, поне на дадения етап. И затова решихме, че по този начин ще бъде добре да се създаде това нещо, а след това, дай Боже, да продължим и в някои други части. Със сигурност, защото е много различно и много хубаво за всички. Какви дръвчета ще бъдат засаждане? Сигурно има значение. Вие сте се допитали до специалисти? Да, ние се допитахме и до специалисти, които отговарят за озеленяване община Шумен, и допитахме се и до държавно предприятие Горско, така че ще бъдат засадени шестил и кедър. Добре, страхотни дървета. Широколистно и иглолистно. Казаха ли ви по колко години живеят тези дървета? Ами, по-много. Не мога да кажа точно сега. Не, да се надяваме да са столетници заедно с децата, за които ще бъдат засаждани. Да, това не са някакви храсти. А там, значи, и друг път са се засаждали по други поводи дървета в Шумен, които след това са ставали обект на вандали. Как ще бъдат охранявани? Общината ще поеме ли ангажимент? Ами, вижте, ние не можем да изискаме това от общината, защото в това все пак е, нали, малко край на града, там няма охранителни камери. Ами, за това призоваваме шуменци всички да бъдем единни, за да се опази това нещо. Освен всичко, именно тази инициатива, че това ще бъде на семейства, на децата, ние вярваме, че няма да се стигне до там, че да се унищожат тези дървета. Поне аз не вярвам, че някой ще разруши това, което е създадено от дете за дете и да бъде разрушено. Просто вярвам в шуменците. Трябва да вярваме в доброто, казвате. Да, още повече, ако нататък наистина се изгради една детска площадка, пък нищо не пречи там да се сложи видеонаблюдение. Разбира се, може би понататък ще има тези неща, но просто в дадения момент не може да кажем, и наистина се надяваме само на добра воля на шуменци и най-вече на тези, които ще го създадат. Това ще бъде не просто нашето, не просто на сдружение, това ще бъде на всички нас, така че нека всички заедно и да го опазим. А така съвсем прагматично сега, нали, да знаят хората детайлите, те ще се интересуват как да дойдат. Сърце в джобовете ли, да си носят инструменти ли, какво трябва да правят като дойдат? Всичко е подготвено. Очакваме гостите, които ще дойдат, са гражданите на Шумен със своите деца, да дойдат с много ентусиазъм и добро настроение. Ще бъдат осигурени предварително дупки за дърветата, всичко ще бъде подготвено. Разбира се, който има в къщи и има желание да донесе, може да си вземе лопата. Няма да е излишно. Ще е добре, да. Но като цяло всичко е подготвено от сдружението, осигурено, така че нищо не се заплаща. Каним всички да дойдат и да станат част от тази инициатива, от този проект. Дръвчетата са дарени от Горско? От държавно предприятие, от Горското, които са дарили тези дръвчета, така че за което им много благодарим. Така че дръвчета няма да се заплащат нито от сдружение, нито от тези, които ще искат да засадят. Колко дръвчета са дарили Горското? 50 дръвчета. Тоест 50 шуменци имат шанс следващата събота да засадят по едно дръвче за децата си. Да. 50 дръвчета. А Невена, какво ти беше започнала да казваш, че нищо не се заплаща? Все пак дупките за засаждането са изкопани. Няма да се върши. Ще бъде подготвено. И да, ще бъде добре, ако вземат хората лопати, защото тях няма да може да осигурим. За да заринат пръста. Да, заринат пръста. Нали, да се сложи дръвчето. Може би трябва да се разшири някоя дупка. Така че тези неща. На място ще има ли специалисти, които все пак да оказват така съвсем техническа помощ? Да, някакви залесители? Ще има специалисти, които ще така техническа помощ ще оказват. След това как трябва да се грижим за дръвчетата? След това ще се поливат тези дръвчета. Веднага ще бъде осигурена вода, за да могат да се поливат тези дръвчета. И понататък също така. Така че там вече пак така ще се... има групи доброволци, надяваме се, членове на нашето сдружение ще... Майките и бащите, разбира се, тези, които са посадили и децата. Който се е посадил дръвче на детето, трябва да се грижи за него след това. Да. Значи там специалистите ще обяснят. Да, да. Надяваме се, всяка седмица, може би през уикендите, в хубавото време, родителите с децата да идват да свидят своето дръвче. Защо не да го полеят, ако разбира се имат възможност. Но като цяло,
това е. Надяваме се хората да посещават по-често това място, да се превърне в така приятно желано място за разходка, за прекарване на хубаво време с децата. И децата да разбират, да, че това е него, особено по-големички децата, които, нали, ще го засаждат, че това е тяхното древче, че те трябва да се грижат. Да. Мислим, че това е хубавото в тази инициатива, защото първо тя е екологична, тя е, нали, за да стане по-красив нашия град, по-зелен. И второто, че и децата заедно, семейство, да засади това древче, детето да го види как расте, това е хубаво. Това остава. Къде другаде има такива алеи на децата? Мисля, че има и в другите градове. Аз мога да кажа, че в Украина има такива алеи. Дори ги правят в големите градове, ги правят на няколко места, защото на едно място, ако няма, нали, къде да се съсъдят много дръвчета. Така че ги има. И кой се грижи за тях? Обикновено се грижат тези сдружения, които са ги, нали, които са ги засадили заедно с хората, които са ги правили, да. Добре. И граждански понеже... инициативи. Понеже заговорихме, дайте да разкажем повече и за тази детска площадка. Какво се предвижда да направи сдружението? Ами, за сега може да кажем, че ние планираме, нали, като втори етап. Разбира се, че това няма да бъде веднага, защото трябва да се събрат и средства. Да, да, да. Но ние планираме няколко инициативи, следващият бал, който ще бъде, но това ще бъде в бъдеще, така че за сега да не говорим, но планираме, да, на ниво. Между другото, много хора така питат кога ще бъде следващия бал на сдружението, защото, както си говорихме и с Невена преди това, хората общо взето знаят, че имат два или три бала в Шумен. Май няма кой друг да прави балове, на хората им липсват, да, да, баловете. Невена, кога ще възстановим баловете? Да. Това е едно страхотно събитие за града, което събира активните граждани, тези, които искат заедно да правят нещо по-добро за града, за децата. И действително няма много такива събития и е много хубаво, че се организират дори само два, защото можеш и да ги няма. Предстои през пролетта нашето сдружение Дамско и обикновено през март се случват тези прекрасни събития, които правим. Предполагам, че следващата година ще бъде отново през март, да, да, женския месец. Така че средства, които ще бъдат на този бал от сега, може да кажем, ще бъдат за създаване на тази детска площадка. Добре, хубаво е шуменци от сега да знаят за какво ще събираме средства. Разбира се, разбира се, шуменци всички винаги знаят за кое се събираме. Да, да, и това е много ние хубаво. Винаги всяка година даваме пълна стрикна отчетност пред нотариус и пред адвокати. Всичко се знае до последна стотинка за какво отива. Ето сега една прекрасна инициатива да направим една детска площадка до алеята на децата, но ако си спомням правилно, поне 10 000 струва една прилична детска площадка. Някакви ще... такива цифри си още спомням цифри от последните не можем детски да площадки, кажем, които да, правиш общината. Сигурно за сега още така, не можем да кажем. Така че много, да, сериозна цел. Да, разбира, затова ние казваме, нали, че това ще бъде, нали, по-нататък този проект, но и него ще реализираме. От сдружението планираме няколко инициативи през до края на тази година и в началото на следващата евентуално, които ще имат за цел с помощта на хората, които се включат, да съберат средствата, които са необходими за изграждането на тази детска площадка. Надяваме се гражданите, фирмите от Шумен, бизнеса да ни подкрепят, за да можем да направим още едно хубаво място за децата в нашия град, защото те заслужават да има място, където да прекарат своето детство щастливо. Ами до сега винаги бизнесът е бил много така отворен към нашите инициативи, защото те винаги са били насочени или към здравеопазване, или към социални проекти. Сега към, също е към децата. Към децата, страхотен, да. А какво е по-хубаво? Страхотен проект. От децата, да. Преди да продължим с Невена Пощарова да си говорим за сдружението, защото тя е вече така официален лепиар на нашето сдружение, да я произведем в длъжност. Разбира се, никой не ѝ плаща за това, всичко се прави доброволно, както всичко останало в нашето сдружение. Но преди да говорим за новата пиар страна на сдружението, да продължим за нашите, т.е. за екологичните инициативи на сдружението. Това не е първата такава инициатива. Кои бяха предишните? Да, ние имахме няколко, които бяха по-малки като мащаб, но също толкова важни инициативи, защото смятам, че всяка една инициатива, която е насочена към хората, а най-вече към децата, е важна. Една от инициативите беше за 1 юни. Ние боядисвахме членове на нашето сдружение
пейки и, а също така люлки и други неща в дом за медико-социални грижи в техния двор. Това беше нашата първа инициатива, а и следващата ни инициатива беше преди 2 години. Ние бъдисахме, пак така за 1 июни, ние насочихме този проект, казахме за нашите деца. Ние бъдисахме пейките в парк Йошковите, което също беше много приятно. Между другото, приятно. Те все още така изглеждат много добре. Да, вече искат подновяване. Искат ли подновяване? Ето, не искат съм ходила отдавна в парк Йошковите. Но... И това чака, да. Това са бяха по-малки така инициативи, но пак така с такава насоченост. Добре. Невена, разкажи сега. Ти като пое ролята на един неофициален, официален пиар на сдружението, с какво ни помогна да се представим? Сдружението прави страхотни неща, много хубави проекти през годините и преди аз да се включа, и след това като гост на събитията, като фирма, която подкрепя инициативите, вече и като активен член на сдружението. За жалост нямаше достатъчно гласност. Хората не всички успяваха да стигнат до тази информация, до тези хубави, позитивни новини, които хората трябва да ги знаят. От една страна, защото даваме пример на други хора, които искат да правят нещо, но не вярват, че могат да го постигнат, а всичко е възможно да се случи. И от друга страна, просто за да можем да споделим нашата радост, че сме направили нещо хубаво за хората и за децата в града. Надявам се с този проект и с моето участие в него, то да има по-голям успех и да стане действително да се получат нещата по начина, по който искаме, беше идеята искаме на нашия да председател. Да. Това е нашата обща идея. Да. И ние наистина се радваме за този проект, защото просто вярвам, че ще стане. Вярвам, че това е хубаво за хората и както ние сме въодушевени членове на нашето сдружение, така мисля, че и семействата, пък и вече с които разговаряхте, просто много добре приемат тази идея. Разбира се. Сега е момента да допълня, че Невена поддържа и Фейсбук страница на сдружението. Разкажи сега за Фейсбук страницата. Това е задължителен атрибут за всяка организация. Трябва да присъства. Така, но един трябва да си отдели времето и да се занимава с този проект. Да, истината е, че време се отделя, но за всяко нещо реално се изискват усилия и време. Нашата кауза е добра, така че усилията си заслужават. Те са напълно оправдани. Смятам, че всеки може да отдели малко време от себе си. В Фейсбук страницата се публикуват всички новини, свързани с дейността на сдружението, мероприятията, които се посещават и да се организират, както и сега ще бъде оповестено това, този проект, всъщност цялото събитие. Всички граждани, които желаят да научават новините за дейността и подробности, могат да влязат в страницата. Тя се казва Подай ръка, Сдружение Подай ръка Шумен. Съответно, в момента се работи и по сайтът на сдружението, който ще бъде готов скоро. Така че ще има още повече информираност за обществеността. И хубаво, че така стартираме с този екопроект, защото той е ориентиран не само към екологичната част и красотата на града, но изключително към здравето и развитието на нашите деца. И е хубаво хората да имат малко повече информация какво се случва с децата, които не общуват, не комуникират с природата активно, защото нашето съвремие в момента е изключително технологично. Децата прекарват много време затворени в къщи, пред компютъра, пред игри, пред телевизора, което води до много проблеми, свързани с здравето, с развитието. Световната пандемия, свързана с затлъстяването пред децата, в България става все по-голям проблем, но това не е най-големия проблем всъщност. Оказва се, че редица психолози в световен мащаб са доказали, че откъсването на децата от естествената среда, от природата, вреди на тяхното развитие като личности, ментално развитие, физическо. Дори са го нарекли синдром на природна недостатъчност, което води до изключителна неангажираност и в последствие страх от естествената среда, което поражда изключително много проблеми след това в развитието на човек, в неговото поведение, в здравето му. Смятаме, че по този вече начин се усеща, да, това поведение в подрастващите. Един пресен пример от тези дни. Точно бях прочела материала, в който пишеше как задълбочаването на този синдром на природна недостатъчност при израстване на личността
вече се преминава в страх от природата. И тогава хората са склонни един парк да го превърнат в паркинг, което наблюдаваме в Шумен, в нашия град в момента. Явно, че този проблем вече стои и ние трябва да вземем мерки децата да растат с по-ясно съзнание, природосъобразно ориентирано, за да може бъдещето да бъде по-добро и за тях, и за всички след тях. Ами да, това е страхотна амбиция и се надявам да можем да изпълняваме през годините за напред. И ние се надяваме. Да, да, да. Полека, разбира полека, се, че това ще бъде заедно с шуменци, разбира се. Защото само ние може да имаме много проекти, може да ги искаме много планове, много идеи, обаче трябва да се реализират с помощта на някого първо. Да, ние не ги реализираме за себе си. А не, ние да, разбира се, и това, за което говорихме, че трябва някой след това да ги опази. Това, което също е много важно. Много съществено. И ние много се надяваме и наистина и призоваваме много след това да се пази, защото това е за всички нас. А вие като млад родител, видяхме, че имате прекрасна дъщеричка. Смятате ли, че семействата, родителите имат амбициите към тези проекти и тези инициативи? Родителите имат амбицията децата им да растат здрави и успешни, но когато липсва информираност за това как те да бъдат здрави и успешни, нещата не се получават. Всички родители имат доброто желание децата им да са здрави, но когато може би по липса на информация или просто по незаинтересованост, в един момент нещата се, нишката се къса, връзката с природата се къса и оттам нататък и при цялото старание на родителите няма как това дете да има целият потенциал, който може да има в растежа си. Затова ние ще помогнем с повече информация, с повече инициативи. Така, че и може би да тогава ще са по-амбицирани към тези проекти и инициативи. Добре, понеже така и така говорим за деца, пък наближава детския празник. Сигурно сме замислили нещо и за предстоящия 1 юни. Ние не пропускаме 1 юни. Да, замислихме нещо. Значи ще има детски празник в парк Студентски на 1 юни от 10 часа. С много игри, с много мастер-класове, където децата ще изучават как се правят куклички, ще ги правят заедно с нас, с много интересни инициативи и неща. Може ли по-възрастните да се включим, да се учим как се правят куклички? Разбира се всичко. Аз въждано ще присъствам. Да. Ето Сузи е готова да присъства. Да. Добре, така, че ние както в 10 часа на 10 часа, студентски. Парк Студентски, да. Ние вече правихме в парк Студентски такъв празник. Преди време беше много хубав, след това правихме други инициативи, тази година пак ще правим в парк Студентски. Добре. Колко време пак да се върнем на предстоящата акция следващата събота? Колко време се предвижда долу да продължа да знаят хората колко време да се отделят? И да дойдат задължително с децата си, разбира се. Може би малко трудно ми да кажа сега колко да, време ще... Да, ние не сме го правили до сега и нямаме представа точно колко време технически ще отнеме засаждането. Нали, за да взема дръвчета, за да, нали, ако трябва някаква помощ, но мисля, че няма да бъде чак толкова дълго. И все пак да си предвидят примерно поне един час, да не си мисля, че ще дойдат да изпият едно кафе и да... Не, не, аз мисля, че все пак хората се ориентират да колко... А надявам се, че всеки засаждал вече дръвчета, дали плодово. Ами, някои не сме засаждали още. Надяваме се времето да е прекрасно, така че не могат да го съчетаят с излет. То се намира близо до парка, горе до платото, така че може би някои от тях ще продължат на разходка. А между другото, ако не е хубаво времето, какво ще правим? Ще му мислим тогава. Ще му мислим. Много други кажеш, да, много съжди, брада, ще му мислим. Да, вярно, че ще е хубаво време. В нашата страница във Фейсбук ще има най-актуална информация. Ще има хубаво време. Следващата събота в 10 часа над пожарната завоя, над пожарната към паметника. В 10 часа очакваме първата шуменска алея на децата. Да, да. Добре. Нещо, което сме изтървали, да кажем? Всичко сме казали. Още един път каним всички шуменци с децата си да дойдат, да засадят едно дръвче и да станат една част от инициатива алея на децата. Добре. И веднага започваме да работим за детска площадка под алеята на децата. Както каза Невена, да. Още тази година и малко всички инициативи, малко, всички да, инициативи ще бъдат посветени, а след това до година пролетния бал. Да. Добре, много и се надяваме да, следващото лято да бъде факт за целият този парк за децата. Добре. Много ви благодаря. Наистина страхотна инициатива. А телевизия Шумен, както винаги, партньор на всички инициативи на сдружението. Ще отразим тази инициатива, ще напомним отново за,
за предстоящото през следващата седмица в новините. 50 дравчета, осигурени от държавното стопанство, са предвидени за засаждане, така че хората с малки деца, бащите, с по една лопата, с детенцето в ръка, всяко детенце да си има свое дравче, което да гледа да расте заедно с него.